Братята Стайл. Този поздрав е за тримата братя: Илия, Сашо, Гошо. Хайде, Илия, ти си най-добрия брат. Един път като удариш и всичките замълчават. Ти си човека, ти си брат, най-добрия. Уважение към теб всеки има и всичките те обичат. Хайде бе, Сашо, бахтьора най-добрия. На никой не мълчиш, задна никога не даваш. ти си най-добрия бе, Сашо. Ти си човека, където и да минеш хората ти правят път. Най-добрия си ти бе, брат ми, най-мощния си ти е, брат ми. Айде, Гошо, ти си брат ми най-големия. Ръката ти е 2 тона. Където и да удариш всичко пада. Ти си ме, Гошо. Ти си братчето. Тримата братя като се съберат и няма нищо какво да ги събори. И тримата са стабилни момчета и с тях никой не трябва да се ебава. Защото като тримата ще си мечтаете да бъдете Братята Продукшън.